представя на вашето внимание едно комплексно съоръжение, което се монтира върху покрива на специализирани автомобили. В случая това ще бъде монтирано на автомобил, който се занимава с дейността аварийна помощ и превенция в обхвата на пътя. Самото съоръжение представлява мобилен електронен пътен знак, който регулира трафика и съответно аварийна светлина, която по тяхно желание синя се монтира в предната част на самото съоръжение. Самият мобилен електронен пътен знак има така наречения спойлер, който го предпазва както от лоши метеорологични условия, така и дава допълнителна аеродинамика на съоръжението, когато то е затворено. И при затворено съоръжение може да се движи с неограничение на скоростта. При отворено е желателно до около 90 км в час да не се превишава, защото натоварването на вятъра е твърде голямо върху предната матрица. В предната част на таблото, както споменах, е монтиран авариен маяк, който по желание на клиента е в синя светлина и той съответно може да се пуска и да се спира от допълнително съоръжение, което е към самия буркан. Има възможност светлините да се сменят с абсолютно различни режими, които по желание на клиента може да запази някой от тях. В средната част на буркана пък има монтиран високоговорител и много приятна бяла светлина, която в нощно време се вижда много добре. Съответно, когато се отвори електронния пътен знак, представлява следното нещо. Има матрица, която е ориентирана напред на автомобила и съответно матрица, която е в задната част на автомобила. Искам да представя на вашето внимание и приложението, което е подготвено за Android. От него може много лесно и бързо да си смените съответните знаци, които се показват на съоръжението. Това може да се прави от около 50 метра разстояние от съответния знак, като предупредителните знаци, които са триъгълните, могат да се комбинират с стрелка съответно наляво и съответно надясно. Допълнителна екстра към съоръжението са тези жълтите светлини, които допълнително искат да бъдат монтирани, защото според зависи от дейността на аварийната помощ се ползват различни видове светлини. В самия знак по последни европейски нормативи има изискване да бъде монтирана черна кутия. Вътре има съответно черна кутия, която записва всеки един знак, който е показан на дадени определени GPS координати по определен час, определена дата и абсолютните настройки, които са на самия знак. Това се прави с цел сигурност, при евентуално ПТП да има някаква следа, съответно кой, къде и как е бил променил временната организация на движението. Другото, което се вижда от самото приложение, че тази матрица, която я виждате отпред, същата я има и назад, като назад съответно може да показва едни знаци, а напред да показва коренно различни неща. Това се прави според зависи да има гъвкавост в дадената ситуация на пътя, да може да се реагира адекватно.